Заради пролетното снеготопене и предстоящи валежи се очаква повишения във водосборите на много реки в страната през следващите дни, предупреждават от Министерството на околната среда и водите. Областните администрации, басейнова дирекция, напоителни системи и общините предприемат превантивни мерки за недопускане на наводнения и кризисни ситуации. В област Велико Търново 17 са критичните речни участъци и язовирите, показва актуална справка. Мостът в горноряховското село Първомайци е в първа степен на потенциална опасност. От 3 години коритото на река Янтра край селото не е почиствано. Но трябва да се вземат мерки, защото ако не се очисти, пък ще се дигне нивото и ще залива. Навсякъде е трагедия. Никъде няма почистване. Единствено почистват в момента, където правят мостовите около Търново. Където и да се разходиш, особено около Търново, там навсякъде дърветата се стоят в реката, променя се коритото и т.н. Тези дървета подкопават брега и съответно брега ще падне, ще прелее и така. Беше затлачен миналата година, се спомням, и изкараха доста дърва от там. Там под моста само дървета, ако е голяма водата. И ако докара, тогава се затлачва, иначе... Община Горна Оряховица стопанисва 15 язовира и поддържа състоянието на речните корита в урбанизирани и неурбанизирани територии. От речните участъци само два са опасни. Единият в Първомайци, а другият в Горски Горен Тръмбеш, който обаче е собственост на напоителни системи. В урбанизираната територия на населените места в общината нямаме реки, които да минават през населените места, но извън урбанизираните територии имаме включени два участъка в програмата за планово почистване, която се изготвя от областния управител. Това са участъците на моста на Първомайци и другият участък е на Горски Долен Тръмбеш, Върбица, който се оказа, че е собственост на напоителни системи и ще се чисти от тях. От местната управа в Горна Оряховица вече са входирали към областният управител искане за отпускане на средства от държавата за почистване на моста в Първомайци. Очакваме Междуведомствената комисия да отпусне пари за, към Министерски съвет за възстановяване и подпомагане, да отпусне парички за почистване на моста на Първомайци, тъй като там положението е от първа потенциална степен на опасност. Моста на Първомайци сумата 193 957 лева. Моста е част от републиканската пътна мрежа и какво може да се случи? Да се нарушат устоите на моста, да стане струпване на дървена маса там, да се да стане някоя и разлив евентуално. То е съвсем близо до къщите на хората. От областната администрация във Велико Търново вече са подали проекти към Междуведомствената комисия за финансиране от държавата за почистване на опасните речни участъци. На този момент сме подали 17 такива участъка на обща стойност 3 715 704 лева. Предстои заседание на комисията в София и да се види кои участъци според цялата техническа документация, която сме подали, могат да бъдат приоритизирани, респективно за кои ще има средства да бъдат отпуснати. Преди два дни един от язовирите в Свищовско е прелял и наводнил участък от нива, като в момента той се изпуска контролирано от напоителни системи. Към момента обаче на осъществяване на контрола на два от язовирите са констатирани проблеми и членовете на комисията, те пак са от много ведомства, не само от областна администрация, са съставили акт на собствениците на два от язовирите. Един от язовирите, който е при село Овча могила, заля участък от една нива. През миналата година от областната управа са извършили проверки на 104 язовира в региона, като 71 от тях са с висока степен на потенциална опасност, 17 с втора степен, а 16 с ниска степен на потенциална опасност при природни бедствия.